Като викаш, не се отпускаш. Знам, но то боли. Знам, че боли. Няма ли някой чеше? След малко. Сега трябва да мине тук. Ага. Ти си хубаво. Ами я притирам. Питаш ли Йома? Не искам. Тя ми каза, Георги, като дойде, те искам да го измъчваш. О, това почивка. Нещо ти е била сърдита, нещо много, не знам защо. Тя? Да, и каза да ти измъчвам тук. Така ли? И заради това ти масажирам така. Шипам се. Точно какво да се оплача няма. Викам я да видя да си тази се оплака преждевременно. Кое е това? Илона вика да се оплачи. О, не, трицам се. О, Да се оплакваш. В Хасково много често се запазва част дълбоко тъкане масаж. Така. Обиколил е, той вика, човек няма те лъжи, вика, обиколил са всичките, вика тук в Хасково, Стара Загора. не. Вика, има двама, които правят такъв масаж. Вика, това е там един турчин ми казва, където е. И здравко на автотерапия. И аз викам, да, окей, супер, нали. Масажирам си, както си масажирам, както си масажирам всички други човек. Мисля, Да. няма кой да му направи нещо по-специално. Да. Накрая масажа вика, брат, Евата. Така ли? Вика, значи, до сега вика, такъв масаж, вика, не сте ми правили, вика, никъде. Вика, масажите ми, вика, мускули, където вика, никой не ги е пипал. Има нещо така. Вика, много вика, добро внимание, вика, обръщаш, вика. Вика, не знам дали вика сега да покажеш, нали, тук, или просто си така си масажираш, викам, човек, така си масажирам се. За какво се доказвам? Степ или без степ, вика. Опусни се. Викам, прочитам да работя малко по-бавно, Да. по-детално да работя. Ау! Дай секунда само. Оу, май. Значи трицепса и е тук долу усещам човек. Еми да, защото нещо има... Всичко е вързано. Нещо има закачено. Да. Аз като ти казвам, че е тук тази цялата част, като ти е блокирала, ето всичко това тук като блокира човек и почват вече блокажите в рамото, трицепса, Това е бицепса. заболява рамото. Да. Ама ние не го минаваме сега хубаво, защото ти много викаш и мотиш. Трябва да го минаваме хубаво, много детално. По няколко пъти, докато спре да мърда. Или ти спреш да мърдиш. Вероятно. И аз. Бе, сигурно някой може да припадне от болка, ако не мога да носи ден. Не, но почва да тече кръв от носа тук, не Верно ли? като после кръв. Малко като носа. Едно вчера, да, но той беше ходил напред това на ядрено магнитен. Да. И не ми казва, и идва тук ляга и по време вика, човек чака малко това нещо. Най-накрая ми тече кръв от носа, какво ти тече, това направо Тече. си пуснал чешмата. Той нещо, колко си имаш отдолу. Едно 100 мл биопой си имаше кръв човек. Мале. И той не го усетил как му излезе на кръвта. Да, докато тече. И то си тече, се носи пуснал мивката. Той като си прави тук, си тече, отпусни си молите се. Как се стягаш начин? Не, чакай. Отпусни се. Ето ни потъва, ето надолу. Ти казвам. И айде, преди ти харесваше. Отпусни, виж сега, стягаш се тук.
Отляво ме боли повече долу, отдясно ме боли повече врата. Виж, тук не викам.